Химията – това е област на чудесата. В нея е скрито човешкото щастие. Най-големите завоевания на разума ще бъдат направени именно в тази област. Химията е изумителна наука, знаете ли? Проницателният и смел взор прониква в огнената маса на Слънцето и в мрака на земната кора, в невидимите частици на вашето сърце, в тайните на строежа на камъка и в безмълния живот на дървото. Тя гледа навсякъде и навред открива хармония. Упорито търси началото на живота и ще го намери. Децата на Слънцето. Максим Горки. Първите химици на Земята са първобитните хора, а първият химичен процес, който облекчава суровите условия на техния живот, е горенето. Предполага се, че думата химия произлиза от старото наименование на Египет – хем или хаме. Химия означава египетско изкуство. Около 7 век към наименованието химия се прибавя арабската приставка ал и се получава алхимия. Алхимиците вярвали, че веществото, наречено философски камък, може да превърне евтините метали в злато, да лекува неизлечими болести и да възвръща младостта. Научният период в развитието на химията започва от края на 17 и началото на 18 век, когато се уточняват основните химични понятия и се откриват редица закономерности, на които се подчиняват химичните процеси. През 18-19 век в света се откриват много университети и с изследванията си редица учени допринасят за развитието на химията. От средата на 20 век тя се превръща в една от водещите науки. Запознанството на студентите и кандидат-студентите с нашата катедра става много преди те да бъдат приети. По простата причина, че катедрата отговаря за кандидат-студентската кампания и подготовката, по-точно на студентите по химия. Така че всяка година правим подготвителни курсове и изключителна ми е радостта, когато поне 40% от тези хора, които виждаме на кандидат-студентските скамейки, след това ги виждаме в нашите учебни зали. Катедрата по химия е една катедра фундаментална, ако мога да кажа. Катедрата по химия е създадена през 1962 година. Тя е една от първите структури на Висшия медицински институт във Варна, в която започват обучението си студентите по медицина. Основател и пръв ръководител на катедрата е доцент Досю Бакалов от Висшият медицински институт в София. Първите асистенти са Владимир Лесичков, Лиляна Халачева и Марийка Щерева. В следващите години катедрата се обединява с тази по биохимия и става катедра по химия и биохимия, като се запазва самостоятелността в работата на двете секции. Ръководител на секцията по химия е главен асистент Владимир Лесичков. Броят на студентите значително се увеличава и това налага разширяване на състава. Постъпват нови асистенти – Николай Енчев, Румяна Черкезова, Надежда Пискюлиева, Мона Станчева и други. В катедрата по химия съм от 1983 година, така че съм човека, който най-дълго е работил в тази катедра. Първите научни направления, по които е работено в катедрата, това е изследване на сорбционни процеси, изследване на витамини, на полимерни материали. Също така, едно от основните направления е, на което аз вече бях и свидетел, което се разви след 83-та година, това беше получаване на алгинати от кафяви черноморски водорасли, като тези алгинати, които се получаваха, се влагаха в козметични продукти. Когато започна работата с алгинатите в катедрата, това беше едно безспорно ново направление. Тогава доцент Лисичков успя да включи много студенти в научните разработки и с това спечелиха много награди.
През 2001 година в университета се създава факултет по обществено здравеопазване и учебно-научния сектор по химия се прехвърля в новия факултет. Привлечени са асистентите Теменуга Рачева, Любомир Македонски, Албена Мерджанова, Георги Бончев, Диана Добрева. Когато през 2008 година се открива факултетът по фармация, в него като самостоятелна катедра се обособява учебно-научният сектор по химия. За ръководител е избрана доцент Мона Станчева. С въвеждането на новата университетска специалност се увеличава дисциплините по химия за обучение на студентите. Това са неорганична химия, аналитична химия, физико-химия, с колоидна химия. Създават се нови лаборатории за практически упражнения. Напълно обновени са лабораториите по химия за студентите по медицина. Академичният състав нараства. Новите асистенти са Станислава Георгиева, Катя Пейчева, Веселина Панайотова, Анелия Герасимова, Златина Петева, Людмила Нанева, Диляна Димова. Катедрата по химия е сред основните звена в предклиничното обучение. Тази дисциплина е включена в учебните планове на специалностите медицина, дентална медицина и фармация. Преподава се в медицинския колеж, както и на бъдещите акушерки и медицински сестри. През катедрата за седмично медицински колеж, дентална медицина, медицина, англо- и българоязично, минават около 850 човека. През 2005 година се поставят основите на ново за катедрата научно направление – химия на храните. Създадена е лаборатория по храни и околна среда, която се оборудва с нова апаратура. 2004-2005 година стартирахме направлението по храни. Разбира се, младите колеги подсказаха също много, че те биха искали да се занимават с храни. Намираме, че това, с което се занимаваме, безопасност и качество на храните, е една подходяща научна област, която катедрата по химия може да работи и да се впишем в развитието, основните научни направления за развитие на нашия медицински университет. И така започнахме от нулата. Нищо, никой нищо не знаеше за храни, само амбицията да разработим това направление. Избрахме, тъй като нашия университет е на морето, да започнем с черноморските риби, да оценим тяхното качество и безопасност като храни. Изключително голям проект реализирахме. Изследвахме 10 вида черноморски риби, които са най-често използвани храна. За храна. Изследвахме ги за замърсители, устойчиви органични замърсители, токсични химични елементи. Изследвахме техния ценен маслокиселинен състав, съдържание на витамини. За този научен проект, финансиран по програма Научни изследвания на Министерството на образованието и науката, през 2013 година научният колектив на катедрата по химия под ръководството на професор Станчева е удостоен с награда Варна на Община Варна. Научната лаборатория по морски ресурси и аквакултури към катедрата е създадена през 2016 година. Тя е първата в България акредитирана лаборатория за изследване на риба, рибни продукти и морски храни. Активно функционира и Център за знания и иновации. Неговата основна цел е да подпомага работата на двете лаборатории, като привлича външни партньори и подпомага реализирането на съвместни проекти. Специализираната апаратура, с която е оборудвана катедрата по химия, се използва за научни изследвания и практически упражнения на студенти, докторанти и специализанти. Моята научна работа в катедрата е главно свързана с хроматографските анализи и в частност този хроматограф, пред който сме. Това е течен хроматограф с два детектора, ултравиолетов и съответно флуоресцентен. Тук всъщност съм извършила анализите по своята собствена дисертация във връзка с анализ на масно-разтворими витамини в главно риби, черноморски и сладководни. Като освен тези масно-разтворими витамини А, Д,
Е. Де-факто разширяваме обхвата с други масно-разтворими антиоксиданти, пигменти. Не само като вещества, всъщност изследваме вече и различни субстанции. Идеята е, че от животинската тъкан, която е рибната, преминавахме и към водорасли. Водораслите все повече така са интересен обект на изследване. Всъщност извършваме анализ вече и на общия холестерол, който е в тях и в рибите е определен астаксантина като един от най-модерните антиоксиданти. Като по съвременни данни, реално погледнато, той се счита за доста по-мощен антиоксидант, отколкото е витамин Е. И всъщност няма реално токсични нива за астаксантина като антиоксидант. От тази гледна точка е изключително полезен да се приеме чрез натуралните източници, каквито всъщност са рибите, морските дарове, в това число и водораслите. През този период ние успяхме да печелим и реализираме няколко научни проекта. Финализирахме и проект спечелен и финансиран по линия на финансовият механизъм на Европейското икономическо пространство към Министерството на околната среда и водите. Чрез този проект ние закупихме нова апаратура, с която дооборудвахме апаратурата в катедрата по химия. Един от тези апарати е този. Тук оптико-емисионен спектрометър с индуктивно свързана плазма. Закупването на новата апаратура разширява възможностите на катедрата в научните направления, по които ние работим. На този апарат имаме възможност да определяме както токсични химични елементи, така и есенциални такива в различни храни, фармацевтични продукти и в биологични течности, кръв и урина. Тази нова апаратура, която ние успяхме да закупим, всъщност доразвива направленията научните, по които ние работим в катедрата, дава ни възможност да работим и по нови проекти. Този апарат е спектрофотометър, който е двойно лъчев и сканиращ по дължина на вълната. Това е един от новите апарати, които ние получихме по успешно реализиран от нас проект. Чрез този апарат имаме възможност да анализираме антиоксидантна активност на различни храни и морски продукти, като например миди, водорасли. Освен това, на този апарат провеждаме и упражнения по аналитична химия със студенти, специалност фармация. Друг апарат, който ние използваме в нашата научна работа, това е газовият хроматограф с мас-детектор. Основна научна дейност, която ние извършваме с този апарат, е да определяме маснокиселинен състав, риби, миди, водорасли. Също така, по отношение на безопасността на тези морски продукти, ние определяме и някои устойчиви органични замърсители в тях, като полихлорирани бифенили, хлорорганични пестициди и други приоритетни химични замърсители, които са регламентирани в новият регламент на Европейския съюз по отношение опазването на околната среда. През 2018 година Катедреният съвет единодушно избира за ръководител професор Любомир Македонски. Предизвикателства много в нашия път е имало в тези години. Мога само да отбележа няколко от тях в годините. Естествено, първото предизвикателство пред катедрата беше откриването на англоязичното обучение в университета. Нашата катедра положи особен труд, за да може да реализираме очакванията на чуждестранни студенти към медицинския университет. И най-добрата реклама е това, че всяка година по стечение на обстоятелства отговарям частично и за англоязичното обучение в университета, виждам непрекъснати интерес към англоязичното обучение. Второто предизвикателство, с което се справи, това беше откриването на факултета по дентална медицина. Една радост за университета и работа за всички катедри, понеже сега учебните програми трябваше да бъдат адаптирани към новата специалност. В денталната медицина има подробности, има детайли, които ние трябва да отговорим
и там също да отговорим, да подготвим студентите към другото обучение, различно от медицината, примерно дентално материалознание и така нататък. Третото предизвикателство, едно от най-големите, това беше откриването на факултета по фармация. Катедрата по химия започна да подготви и води 3 основни лекционни курса и 2 свободно избираеми дисциплини в новия факултет. Тогава вече се зарадвахме и видяхме истинското лице на една предклинична катедра за медицината, която се превърна горе-долу в по-основна катедра в факултета по фармация. Професионализмът, приятелското и открито отношение, разнообразните похвати на работа и преподаване на всички в катедрата привличат много студенти-демонстратори, които подпомагат асистентите при провеждането на практическите упражнения. Преподавателите стимулират тяхното участие и в научно-изследователски дейности още от студентската скамейка. Нашите научни проекти, които печелим непрекъснато и отделяме основната сума за закупване на съвременна апаратура, ни прави възможни да внедрим някои от тези упражнения на едни изключително високо чувствителни апарати, съвременни при това, в нашите практически упражнения. Разбира се, че те са демонстративни и имат за цел да запознаят студентите с едни нови физико-химични методи за анализ, които не са само химически, а приложими в клиничната лаборатория. Така че виждам съвременното място, новото място на химията в тази насока. Разбира се, фундамента ще остане. Няма начин. Защото това е, за да научиш по-сложно, трябва да знаеш и фундамента, естествено. Но ти трябва да го знаеш така, че да можеш да го приложиш в съвременността. Значи ние махнахме от нашите занятия всички класически лабораторни упражнения, насочихме вниманието си към съвременните методи за анализ. Приложими, отново ви казвам, в съвременната клинична лаборатория. И в тази връзка искам да споделя, направих една блок обучение, около 4-5 упражнения, изнесени в клиничната лаборатория на многостепенната болница Света Марина. С така предразсъдъци, с търкове го направих, но радостта беше голяма поради особено големия интерес на студентите към клиничната лаборатория. Виждайки в нашите лабораторни зали тези частични експерименти, които правят, виждат реализацията им там, в истински проби на пациенти от Света Марина. Така че смятам за в бъдеще, въпреки че е трудна координацията и направенето на такива упражнения, да продължим този опит в връзката между клинична лаборатория, между Света Марина и катедрата по химия, която се оказа изключително ефективна и аз го виждам това в лицето на студентите. Съставът на катедрата активно се включва и в организацията на University Open Days, посветени на англоязичните студенти. В рамките на традиционните за Медицински университет Варна дни на отворени врати, демонстрациите на катедра химия са едни от най-атрактивните и впечатляващите. Всичко ли е химия? Все още никой не знае. Но със сигурност науката химия продължава да бъде онова магическо чудо, онова желание за търсене на философския камък и онази надежда, че ще намерим пътя към по-добрия живот.